беше едно мирно поклонение, какво и всеки ден. Всеки со свои обръзки. Наеднъж почна да се затемнава небото. Страшно беше. Thank you.
всивети! Чекай, бе, чек! Що си дигнал тая пушка, бе? Чекай! Отнека идеш! Тука съм стокар, съм тука нагоре, со стоката. Чув пуканье нещо тука, мисля, нека некой лов. Има некой, лобджи. Каков бе лов? Що думаш ти? Знаеш ли е дешава? Колко време си тук? Бе, аз съм цели 2 месеца тука. Тука съм со стоката и нищо не съм слушнал, видял. Каков бе 2 месеца? Какво обстануваш? Чекай, бе, чекай, бе, пушка. Поленка, бе, поленка, поленка, спусти пушката. Я внуците ми доносят ядение. 2 месеца не съм спадал долу. Какви бе внуците? Знаеш ли ти има нап? Знаеш дали си лобщо ни жив? Шо бе, чекай, шо е работа? Какво? Не, полека, полека, айде, че идеме до колибата, че видиме, че одмориме, че апнеме нещо да, да ви кажеш, що седеш и каква е работата. Чекай ти колибата! Чекай, да, оди. Оди напред!